Еди Нилсън продължава да бъде и тук си спечели нарушение. Мишката на рефера в случая. Да, според мен Илиев не докосна в първия момент съперник, но може да се отсъди съвсем спокойно такъв фаул заради грубото влизане на Валентин Илиев. Таксиньо също е на стена. Да видим изпълнението. Георги Илиев стреля над вратата обаче. Основният показател в играта на Сидибе е 0. Сега хубава топка за Мили Савлевич в дясно. Той обработва малко по-бавно. Сега центрира точно към Сидибе. Той оставя топката зад себе си. След това Суматоха в наказателното поле. Удар на Гаргоров и 1 на 0 за ЦСКА. Красив гол в 22-та минута на Емил Гаргоров. Чудесен удар с левия крак. Виждате тук как топката бе върната назад. Сидибе отново я остави, а Гаргоров с премерен удар с левия крак не остави шанса на Емил Михайловното поле. Апостол Попов обаче не позволи тя да стигне нито до Бакари, нито до Райков. А сега ще има ново нарушение за Черно море. Гледаме пак какво се случи. Посегнаха опасно и двамата футболисти. Георги Илиев игра първи с топката. Ситуация, в която съвсем спокойно може да се отсъди нарушение, така че протестите на ЦСКА в случая ми се струват излишни. Абсолютно, и от това повторение се убеждавам, че Станислав. А сега има чудесна възможност да изравни още преди почивката. Райков зад топката, сигнал е даден. Райков стреля по земя и изравнява резултата. Изключително мъдро изпълнение на Симеон Райков, което изненада Томас Черни. Три гира. Вижте още връж как пусна топката по земя. За мен това до голяма степен си е вратарски гол, тъй като Черни направи няколко крачки наистина, но не реагира достатъчно бързо. Прекрасен мач до тук. Два гола. Чао Райков. Георги Илиев. Отново към Райков. Райков пада в наказателното поле. Това е дуспа за Черно море. Дуспа за Черно море, придружена с жълт картон за Валентин Илиев. Да видим пак ситуацията. Ами нарушението тук, ако изобщо има такова, на Тодор Янчев, от това, което виждам, вероятно жълтия картон е бил даден заради оспорването на Валентин Илиев. Гледам отново ситуацията, честно да ви кажа, дами и господа, аз поне не виждам кой знае какви основания Станислав Тодоров да отсъжда дуспа. Е изключително важен момент в този двобой. Бакари чака сигнал, получава го. Бакари за топката. 2 на 1 за Черно море. Ето че моряците показват огромна доза характер. Ще вече води с 2 на 1. Не се е добра до топката, но тя попада в краката на Марсиньо, който се готви да стреля от дистанция. Опасен удар на Марсиньо. Само трима души не са в наказателното поле или на границата му в състава на ЦСКА. Далечната града беше търсена и това е 2 на 2. ЦСКА изравнява. Мартин Петров направи чудесно центриране, а голът е отменен. Гледаме отново повторението. Центрираната топка до тук. Не виждам нищо наредно. Топката тук е върната назад. Поправете ме, ако греша, колеги. Но аз поне не виждам за какво точно е отменен този гол. Ето сега центрирането. Тук за сега нямам. Въпрос е при развитието на атаката. Ето тук е върната топката назад. Място сега е Денилсон. Изстрел с левия крак. Топката лошо се чукна. Сега вдигна факт за засада. Играта е спряна ситуацията. Лошо тупна топката пред Томас Черни. Тодор Янчев. Търси Фопоре. Трина на топка. Мил Михайлов не се намеси по най-добрия начин. След това Мартин Петров е играл с ръка. Морейра. Центриране в наказателното поле. Мартин Петров стреля от движение. Много, много неточно. Морейра. Търси Тодор Янчев. Центриране на Янчев. Възможност и какъв пропуск на Сидибе. И страхотна изява, трябва да кажем, на вратаря Емил Михайлов тук, който от пристигането му в ЦСКА. Ето удара на Сидибе с глава и страхотната реакция. Този стадион от 2008 година, но пък е на път да изгуби този матч. Сега Томас Черни успя да изпревари Бакари. Георги Илиев веднага изпълни странището хвърляне. Възможност за Черно море. Удар с левия крак на Бакари. Игра се при спряна игра, защото червените отново атакуват. Ето че сега ще го имам вероятно спирането на игра. Стойчо Младенов извън кожата си. Виждате колко бесен е треньора на ЦСКА. Игра с топката преди тя да излязе от терена. Аз това мисля, че Станислав Тодоров току-що изгони Стойчо Младенов. Стойчо Младенов младши, администратора Кирил Костов, помощник треньора Анатолий Нанков. Всички са на крака и са бесни на съдийската бригада. До момента можеше да имам като претенция. Ето за това виждате с какви действия
беше спрян Сидибе. Александър Александров с две ръце беше прегърнал на Сидибе, дори го хвана за главата. Ето това са претенциите на Стойчо Младен.